ръководителя на женската фолклорна група Неда Пилонова. Здравейте, мили гости, на нашия юбилей 50 години фолклорна група Село Радовец. Аз съм вече на 80 години, още съм в Белкосня. И 50 години стана посрещам и изпращам жените от моята фолклорна група. 50 години ние кръстосваме България с нашите песни, песните на нашите баби, песните на нашите майки. Защо ние винаги взимаме първо място? Защото ние пеем радовчански песни. И така, с песните на нашите баби, с нашите гласове, ние вдигаме журито на крак винаги. И така, от Радовец до Копривщица, от Одрин до Разград, от Хасково до Златните пясъци. Все сме изходили и сме пели нашите песни. И сега, и тази вечер, ще посрещам моите жени. Малко поостарели сме, но пак сме хубави. Пенка, Стевка, Светка, Мара, Силка, Силки Марки, Елена, Чина и Сандра Англичанска. И Мичто! Ах, баба Неда, и Мичто! За да има песен, трябват думи. Издал звук обликнали слова, дето викат към далечни друми, но не е достатъчно това. Нужно е едно сърце да има, с топлинка да сгрее песента, да я скъта като раковина и да я изпее пред света. Самодейците към читалищата са едни от съвременните народни будители, които съхраняват и предават завещаното културно наследство, традиции, обичаи и песенно богатство. Песните, скътани от нашите майки и баби, бащи и дядовци, не се пеят от техните наследници. Самодейците от коледарската група и от женската фолклорна група при читалището. И прославят село Радовец и община Тополовград на всички фолклорни събития, на които са участвали. Днес отбелязвам 50 годишнината от създаването на женската група за автентичен фолклор при читалище Василевски, село Радовец. Гости на празника ни днес са от община Тополовград, който е изпълняващия длъжността кмет господин Хари Мочев, госпожа Тонка Славкова, наша приятелка. Уважаеми на светли, скъпи самодейци, имам честта да ви поднеса поздравителен адрес от община Тополовград до самодейците от женска фолклорна група при читалище Васил Левски, град 934, село Радовец. Уважаеми на приятели, скъпи самодейци, имам честта и удоволствие да ви поздравя от свое име и от името на община Тополовград по повод 50 годишния юбилей на женска фолклорна група при читалище Васил Левски, село Радовец. С изкуството си вие правите по-красив и ведър делника на хората от нашата община. Гордеете се със себе си, с творческите си умения и постижения. От сърце ви желаем все по-големи успехи в осъществяването на вашите идеи. Много изяви, много предизвикателства, които заедно с публиката да съпреживеете магията на изкуството във всичките му измерения. Поклон пред вашия талант и дело. Бъдете здрави, все така устремени и обичани. Честит празник! Ами, ако сме приключили с поздравленията, ще продължа нататък. Преди 50 години
През далечната 1973 година по решение на селското и читалищното ръководство е изградена местна певческа фолклорна група в селото ни. В началото състава е от 10 жени, които са Елена Терзиева, ръководител на групата, Рада Хантова, Ана Манова, Гена Чакракова, Марина Пилонова, Елена Хантова, Злата Маврева, Христона Ставрева, Злата Сотирова и Лоза Малакова. Поели при сърце нелеката задача, те трябвало да се справят освен с трудовите си задължения, семейните грижи, репетиции за фестивали и тържества в селото, но и със скептичните настроения на някои, че групата няма да просъществува повече от година-две. Но с много труд, всеотдайност и любов към песента, групата съществува вече 50 години. На всички окръжни прегледи на художествената самодейност в Ямбол, когато бяхме Ямболски окръг, самодейките се представили винаги отлично, с грамоти, отличник, първенец или носител на почетно отличие. Първата голяма изява на групата е на Третия национален събор на народното творчество Копривщица, 1976 година, откъдето се завръщат със златни медали и е направен първият запис за българско радио и телевизия. Женската фолклорна група е участвала досега на 8 събора на Копривщица. На 3 от тях са завоювали златни медали, 1/3 място и останалите с дипломи за отлично представяне. През 1979 година групата е една от двете фолклорни групи от цялата страна, взели участие в 5-я републикански фестивал на художествената самодейност в Плевен, където изпълненията им на местен фолклор са високо оценени и са наградени с златен медал. През същата година е направен запис на песента «В село е дошло Радиле», които повечето знаят като Сипката, за грамофонна плоча, която излиза през 1980 година със заглавие «Фолклор от Ямболско», поставена съм я там на витрината. Чуваш ли в бистрите ручей бликнала, твоята песен звучи, твоята песен пътува събудила, крепостни кули, реки, твоята песен и тъжна, и весела, шарени черги тъче, и на овчарите гайдите грабнала, халища луди плете. Чуваш ли, чуваш ли твоята песен, шарени черги тъче, и по земята на старите българи буйни огньове кладе. Песните на нашите баби са изстрадани истории и истински случки от живота на нашите прадеди. Отворете сърцата си, принесете се в онези времена и слушайте. Няма.
Заповядай.